H-Biota Colicare е клинично доказана пробиотична формула, която насърчава развитието на здравословна микробиота при бебета и намалява симптомите на бебешки колики само за една седмица. И двата щама в H-Biota Colicare принадлежат към видове естествено присъстващи в човешката кърма и са изолирани от червата на здрави новородени. Ето защо продуктът е напълно натурален и безопасен, със съответните ефекти върху здравето на бебето. Само с един прием на ден всички бебета от деня на раждането си могат да се възползват от пробиотика, независимо дали са кърмени или хранени с адаптирани млека.